Има ли кармични връзки? Могат ли те да бъдат разпознати през погледа на астрологията и нумерологията? Да, има кармични връзки. Да, опитен консултант, който се занимава с тази материя, може да определи каква е ролята на една връзка, дали тя е кармична и защо този човек се е появил в нашия живот. Много често ние бъркаме кармичните отношения с чувството за предопределеност. Сякаш този партньор не е за цял живот, той не е обещан. И всичко ще бъде много лесно в тези отношения. Обикновено кармичните връзки са с доста големи уроци и с предизвикателства за личностното израстване и на двамата партньори. И не винаги всяка кармична връзка е свързана с любов. Понякога срещаме партньори, които ни дължат извинение или по-скоро нужда да ни препознаят за равни, защото са ни отнели достоинството в минал живот. И тук и сега това трябва да се изравни по някакъв начин. Така че, мили приятели, кармични връзки има, но те много често са изпитание. Аз съм Ема и съм кармичен астролог и нумеролог с повече от 10 години опит като консултант в тази материя. Ако пожелаете, може да разберете малко повече за динамиката във вашите отношения, като се свържете с мен.